Е, какво е това, бе? Ще я кача някаква коса имаш. Както и да е. Само коса на печаля. А, тук виж, обаче, след малко ще имам и Royalty in the House. Сплендора in the Splendora. House. Ще играя с него, аз се опитвам за да съм сигурен, че ще бия. Някакъв факс от извънземните тук посредством микрофон. Да, който казва някакви факсове, а пък ние търсим още 4 човека, влизайте в канал Gplay TV. И, ако искате, уважаеми зрители, да играете с европейския шампион на миналата година, Heroes of the Storm, просто Splendor. Влезте. Да, играча на Mind Sanity. Просто влезте. Играча на Mind Sanity. Чай да ви, моля да намеря и още някой проиграч. Да стане... Тук ще стане някакъв... А, някой излезне? Някакъв масак. Дайте, те се притесниха. Спокойно, той не е много добър. Само... Капа. Както и да е. Само слабне. Още 4 човека, обаче нещо никой не пише в Gplay TV. Чай да видим колко хора има. 7 човек. Invite Game, примерно. Другите трима са в... Още двама човека ни трябват. Какво да покажеш? Така. Аз мисля, че съм готов за тази игра. Мисля, че периферията, за жалост, ми, за жалост, периферията няма, ми е да, достатъчно за добре няма настроена, да показва, докато играем, за да мога да... На нас ни трябват още двама. Да, да, още двама ни трябват за... Сега просто ще впусне втори кадър, тук ще стане нещо скандално. Чувствам го. Чувствам го, уважаеми зрители. Можеше да инвайтна Шуимпи и Анди Ленди. Ама са почнали да цъкат. Тук щехме да съберем някакъв MVP тим. Dream Team. Някакви... Еми, още двама търсиме, обаче някои не извяват май желание. Има тук едно момченце. Юко. Всичко наред ли е прас? Чакай, той днеска... Така не ми се вижда толкова... Днеска изпуска стотинки и забравя да ми пусне Twitter така нещата. Така ми се вижда това, това, уважаеми зрители, вие си мислите, че това е микрофон, но това не е микрофон. Аз това нещо получавам факсове и сега тук ще стана супер изрод. На Heroes of the Storm ще получа факсове. Ще почнат да стават някакви крупни неща. Ще почна да ти казвам... Играта, как ще кажеш, да ще почнеш да ми кажеш на къде да хода. Аз так, между другото, играем с Splendor, ранкет Чо Гао. И той играе с Чо, аз играя с Гао. Така. Което е супер яко, защото той е някакъв 4K MMR Pro играч, който знае къде да ходи. И аз само седа с Гао на гърба му. И това е идеалният герой за носене, реално. Той само обикаля и аз само цъкам някакви неща. Единствено, което се изисква от мен е да си цял скилшотовете. Добре, един човек ни трябва. Един човек ни трябва. Нуми гледам, че влиза, че излезе офлайн, да не се прави интересен ми да влиза веднага, защото... Веднага някой да влезе, уважаеми зрители, ще играете срещу европейския шампион. Фен съм ти, Splendor. Видиме... Оп, Нико FG, сега ще го инвайтнем. Дори да не иска, аз ще го инвайтна. И що ме в канала, значи ще иска. Супер. Картата е Infernal Shrines, by the way. Както мога да видите, всъщност не мога да видите, защото... Сега вече се вижда да. Нашите красиви лица. Да, ето, ето тук се вижда. Старт гейм мога да цъкнем и ние, че да не ми вземе някой... О, аз ще видя тази девойка. Тази девойка... Я цъкни на Abilities или на Talents? Да, Abilities, докато чакаме всички да се заредят, са Magic Missiles, което изстрелва 3 projectile-а. В нестандартни посоки, като влезе, като влезем в играта, ще видим точно как стават. Ами да, точно, реално всяка, всяка една отделна, всеки един отделен мисъл си има траектория. И реално пускаш трите на три различни страни, ако искаш. Arcane Orb, тя, които играят Diablo, знаят какво представлява Arcane Orb. Това е много, да, един, това така, с Wizard, много сравнително бавно движещ се Orb, който прави доста демидж, колкото по-далече от таргета. Тега. И телепорт, който е един телепорт с 5 секунди, с обаче сравнително малък рейндж, ще го видим отново в играта. Пасива, критикал мас, рефрешва кулдауните, дори ултиматите на на Лиминг, когато участва в тейкдауни и да направи кил. Аха.
успеем да направим, да видим нещо такова. Двата ултимата, Disintegrate и Wave of Force. Disintegrate отново е едно доста познато умение от Diablo, което е един лъч, който бива чанелван 5 секунди и може да се управлява спрямо това къде са противниците на Liming. И Wave of Force е едно избутващо умение, което е не толкова за демидж, колкото за crowd control и репозициониране на противниковия отбор. Пускаме Start Game, Infernal Shrines с Викинги от Splendor, Джоана от, не му видях на момчето, Ника, Келтас и имаме и нова, от друга страна имаме Диабло, Вала, Лунара, Келтас и Утър. Ние между другото, да имаме Джоана, окей. Splendor ще ни събира експириенс с викингите. Ще видим и новата Лунара, която всъщност прави доста демидж. Някой трябваше да вземе между другото Greymane. Greymane поне към момента е най-резкия каунтер на Liming, защото телепорти е доста малък, а чарджовете и демиджа на Greymane са доста големи. Освен това, той ако не успее да стигне с меле, Greymane е и рейндж герой, така че може да се превърне в човешката си форма и да стреля отдалече. Накратко, за тези, които не знаят какво представлява тази карта, имаме, ето това е примерно Аркейн Пунишер на картата. Има още два такива, съответно един Мортар и един Фрост, като имаме едни шрайнове, които се призовават на определени моменти. На картата имаме по един шрайн над всяка линия, топ, мидъл и ботлейн, като първият отбор събрал 40 миниона, т.е. първият отбор убил 40 миниона, призовава Пунишер за себе си, да, за техния отбор, който пушва и атакува герои. Това е по-важното за този босс. Да. Ами не приоритизира толкова, по-скоро само скока му приоритизира герои. Ими да, няма смисъл, не тръгва, ако има герои около него, няма да бие сгради. Така, тук талантите са Astral Presence, Power Hungry, Force Armor и Aether. Не Aether със сигурност, ама както е Aether Walker. Като талант, който аз избирам е Astral Presence, защото е доста добър. Един Wizard трябва да може постоянно да спами магии, иначе не е Wizard също. И този талант увеличава със 100% мана регена на Liming, когато е под 50% мана. Ще се насочиме сега. Всъщност няма да се насочваме на ботлейна, защото където е Splendor, реши да си отиде на друго място. Аз ще остана на ботлейна. Така, ето го първото умение, като казах, ще видя. Каква е схемата? Ето, мога да го пуснете така. Мога да го пускате така. Да, много яко. По някакви такива траектории. Спирам, ако искаш да оцелиш, да направиш бърз на някой, ще го пуснеш така. Ако искаш да оцелиш няколко таргета, ще го пуснеш така. И те просто си поемат по пътя. Сега ще видим второто умение. Е, много яко, бе. Така, това е колкото по-далече, толкова повече демидж прави. Аха, а я телепорта да го видя само. И телепорта, виж колко малък рейндж има. Това представлява телепорта. Зарежда доста бързо. Всякакви неща, нали? Ами през... Тук не можеш. Още не съм научил точно през кои стени можеш. През повечето обаче не можеш, защото рейнджа е маличък. Но има стени, примерно като е тая. Или някакви е такива, ще можеш да си. Примерно е тая, тук ще мога да прехвърлиш. Примерно, тая също може да прехвърлиш, тая тук няма да можеш. Тая тук също няма да можеш. Не, тая няма да можеш. Ето виж къде ти пинва. Не, ми по-нагоре. Примерно, тая също няма да можеш. Защото... Тая много. Да. Аз тук малко се преместих, трябва да отида долу да събирам експириенс. Тук първия шрайн. Не е лошо това герой, че може да бъде от аз. Героя е доста силен, поне за сега, първите ми впечатления. Естествено, многото демидж си има минуси и това е, че
е доста сквиши. Е, да, но имаш телепорт. Това дявол доста си го покнах, е така. Уу, май. О, и сега ще видим. Ето, не се видя много, ама... Пуснах Аркейн Мисълс и веднага след като умря дяволото можеше да пусна още един, тук Джоаната ни малко не е... И виждаме колко демидж прави Лиминг, обаче тук малко... О, и сега ще умра, защото няма да стигна на време до кладенчето. Да. Анлаки. Тук талантите са няколко, които могат да бъдат взети. Ако, когато го развивам на телепорт, т.е. нататък телепорт демидж, рейндж на телепорта и щит, взимам доминенс. Всеки път, когато се прави кулдаун, се взима тейкдаун и съответно се рестартират кулдауните. Се хилва Лиминг за 25% от максималната си кръв, което е полезно, защото с телепортите, за да правиш демидж, винаги ще си някъде по-навътре в файта. Другият талант, който според мен е добър, е този S of Johan, да, който придърпва. Ето сега ще видим. Оп. Така става произношение, прозвуча като задника на Джохан. И, добре, ISS в Джордан. И ето виждаме сега, придърпва двата героя. Тук ще да е хубаво Пунишера да му изкараме скока зад стената, за да му е по-безопасно да го бием, защото в момента Джоаната не прави нищо. Сега е прекалено късно и ще умре, Джоаната най-вероятно. Да се махне аз, защото Келта ще умре. Убихме го, обаче най-вероятно ще умре този кип, защото са 5 човека тук, освен ако не убием някой. Утре търсеше някакво стънче, има спок само. Да, умря. И тук, и на този билд с крауд контрола и на другия с телепорта, обикновено се дига Каламити, който добавя демидж на телепорта на Лиминг. Повече демидж... Че сега пошли, че демидж добавя на телепорта? Мидж, като кастваш, виж, това кръгче е ерията, в което прави телепорта демидж. Прави демидж, да. Yes. И ето, е така. Но това ако по-скоро го използваш офанзивно, толкова. Го ползваш офанзивно. Тука... Утъра умря, обаче умря и нашия човек. И сега ще умра най-вероятно и аз. Да. Все пак обаче Спленора свърши работа и сме напред експириенса. Така както бях почнал да обяснявам, малко повече демидж е полезно за герой, който ще си рестартира кулдауните. Колкото повече демидж правиш, толкова по-бързо ще умират героите, толкова бързо ще се ресетват и съответно ще правиш още демидж. Така че обикновено, поне за сега, този талант се вдига. Това естествено е от някои игри на Live и някои игри на PTR, тестинг. Така че все още не се знае какво ще решат на високото ниво. Кой ще е големия така билд. Да, какво ще стане. Е, ще ги видим. Точно му викаш, че сега има в събота квалификация, там ще видим вече, какво се измисля. Там няма да може да има лиминг. Правилата... така ли е? Да, правилата на Blizzard като цяло. За да има баланс, герой, който е излязал по-малко от седмица преди турнир или квалификация, няма право да бъде игран. За да имат време играчите не само да го научат, а и да научат някакви каунтери за него. Защото, примерно, аз днес зацепвам и играя само Лиминг и знам всичко за героя. А пък... Тука... Не стана работа, както трябваше. Както си я мислех. В нещо много кашлям. Моля да ми извините, нещо се задавих. Абе, какво стана, бе? Всички излизат. Ми, нямам представа какво става. О, тази вала. Ето сега ще мога да се телепортваме и да си блинкваме. Тук дяволото ме спаси. Щях да се излакомея и да скоча след валата и форта ще да ме убие, така че мерси дявол. Така че дяволът свърши това, бе. Тенкс дявол. Тук е хубаво да се събират, както прави Ер в момента, преди да се убият. Тук
така валата малко ни направи. Аз съм на мъничко, ама... Да, според мен си на доста мъничко даже. Вие си на мъничко. Спех да си мъничко. Е, тук са и на 35 ще ни изгонат. Нямаше. Имаме доста рейндж с Лунар. С Лимнинг. Само бъркам двата гледа по някакви причини. Така ще успеем да... Ето ги последните две. Добре. Така че, не видим тази стена. Не може би. Мина отстрани. Ще се върна. Това е Mortar Punisher, дори да го бяхме изгубили. Не е чак толкова важно. Важното е обаче, че никой не обръща внимание на Сплендора и сме с два левела напреде. Не казвам, че ни носи, ама ни носи. Между другото, Team Liquid имаха две доста awkward игри с викингите. Имат нов играч. So, Team Liquid беше единствения отбор, както знаеш, който играха викингите, Vortex. И то Vortex хиджиткаше. Да. О, тази вала е правилно тежко и продължавам. Мъжко. Ето тук видяхме какво реално представлява Лиминг. Този ще му убие, но Quadra Kill е Word. То Форт ще е хубаво да го довършим. Най-вероятно ще падне сега с Келтаса и този Wave. Да, през това време аз ще покажа следващите три таланта. Канониер, който увеличава следващата бейсик атака след умението на използвано от Лиминг. Това е нещо подобно на как се кажа, талант. Той е дженерик талант като цяло. Не го знам, аз няма как. Както и да е, след всяко умение, бейсик атаката следващата на Лиминг е увеличена с 75% и другия талант е този, който увеличава рейнджера на телепорта с 50%. Аз с този билд дигам Канониер, за да са ми по-силни от атаките. Тук нещо напъват Джуаната и най-вероятно ще убият, защото 5 човека. Ние продължаваме да водим с ноу леви обаче. Няма видим от тук от хвоста. И та лунара. Те много ма чарнаха, тук ще я ги направя. Не такава печага. Уляла, добре. Тук ще много да ги направя, но много крат контрол имаха. За щастие не умрях, защото беше доста гриди мув да тръгвам сам срещу трима. В желанието си да покажа силата на Лиминг. То обаче няма как да се спаси тук. Не видим някой друг на малко. Тук е малко полк за този лутър, ако го целим. Не. Добре, тук трябва да го фана то. Удалните и на ултиматите на Лиминг, между другото, са доста ниски. Като се вижда, 15-20 секунди всъщност за ултимата е нищо. И тук на 16-то ниво с телепорт билда, телепорт Grand Shield, което е още по-танки прави Лиминг. С този билд, тъй като целта не е чак толкова да телепортваме навътре в тимфайтовете, а да полкваме, взимам Mirror Ball, което слага още два мисъла. А то тук ще ме убие много тежко. А може би не. Новата направи тук схемата. Джеймс Дикенс, който между другото е един от писателите в сайта, заедно с мен по Heroes of the Storm. Който също е писател за Ghost of Gamers, by the way. Само прота тук в нашия отбор. Да, само звезди, само звезди. В моят отбор си събрах протата, за да мога да ме носят, нали, да не изглеждам толкова жалък, колкото реално съм. Трябва нещо, нямам време, аз имам, че с удоволствие, може би трябва. Докато утър го обърках, че е жив. Виждаме, че сме с 3,34 левела даже почти преднина. И да, сега го взимаме това и... Сега го взимаме това и мисля, че мога да направим и гъга. Аз между другото съм цели 30 000 демидж. О, това я хванахме. Тази и я хванахме. Ами ние имаме ли хилър, бе? Не. Аз чува, що... Не ви трябва, не ли Сплендър от отбора? Ние сме над тези неща.
Той с тия левели много скандализира. С тия битинги. Ако взеха ресета... то си пусна дизайн шилда. Стана безсмъртен. Добре, ама тук мисля, че... Не, с идея малко. Направо си идея, защото умират след малко. Ето, тук си мисля, че не го виждам. Охо, тук вече не е на пари, защото още се опита сега да ме таймлап. Обаче ние го таймлап. Лапснахме, то ме стънна, обаче имам блинк за тебе, пичага. Тук сега съм... Достигнала кюто на валата. Нико FG, сега тук за негова жалост ще умре, защото никой не му бокна. Да, между другото беше много близко. BG Bastard постъпи доста бастърдски и просто го игнорира. Али отдолу си. Ма не може да му се сърди, защото той си му го пише в името. Виждаме, че Сплендора не е дигнал лодката. Play again. Което е много досаден талант на левел 20, защото се взима още тогава и... Значи в момента това, което прави ултимата, извинявайте, е, че призовава всички викинги на едно място. Обаче ако са умрели, призовава живите викинги. На 20 левел, ако има умрял викинг, го съживява и го призовава. Тоест, оставаш един викинг, призоваваш ги двата и... Play again, да. И ги правиш да си говорят сами. Три мъркита е така изведнъж. Яко. Тук мисля да причакаме някой в частност е тази лунара, която май няма да се излъже. Чакай още. Доста ми тя реално няма какво направи. Ама е то мога да го направим. Добре. И от тук дисенгейджвам. И го бутам това. Всъщност не мога го бутна, защото ми вода надолу. Но схванахте идеята. По-добре се тре. По-добре да се тре, ама. Така... Каза no thanks, тук трябва да дисенгейджна. Тук най-вероятно ще умра обаче. Да, намирам тук. Трябваше да се маунтна. Имах такова. Имах шанс да се маунтна, ама го пропуснах. Ето това е интересен талант. Архон, Pure Power. Независимо, че съм дигнал другия ултимат, Wave of Force. Ако дигна този талант, ми добавя едно допълнително умение на единичката, което ме вкарва в Архон форма. И... Да, това, което е реално в Уизер. Да, мога да пускам само Disintegration Beam, като той не иска, не иска мана и мога да го каствам. Това няма е ограничение. Така колко. И в самото дяло. Да. Това, което аз взимам е Repulsion, защото увеличава нокбека на Wave of Force с 150% и рейнджа на кастване с 100%. Нали? Това ще ми помага да избягвам малко повече. Тук виждаме, че някакви викинги са починали. Два от тях. Виждаме обаче, че третия е жив. Не, всъщност той си ги е съживил, обаче виждате таймерите тук са бъгнали. И те реално ги показва умрели, пък те са, той си ги е съживил с Play Again. Да, между другото, явно това трябва да го... А какво стане, ако умреш пак? Може би трябва да поправят графиката. Тук то Nick FG иска да убие... Много е примамливо да убиеш проплеера, обаче... Да, това сме го виждали и в League of Legends с фейкър. Ти не знаеш естествено кой е фейкър. Не, също знам. Да, той е така, доста пъти е бейтвал играчи. Всеки хубаво е да убиеш легендата, ама не често пъти се получава. Тук новата си е дигнала. И това бие по мене по някаква причина. И аз умирам и нямаме... So close. Нямаме хилър. Важното е, че падна. Кип. И те се трима. Важното е, че падна. Нямаме така някакви големи 5 на 5 файтове.
може би по голяма, до голяма степен поради факта, че винаги сме на прес левелите от наша страна. И то, просто да, играчите знаят, че не е редно да си бият с талант с разлика. Но като цяло имахме няколко шанса да видим ресетите на Ли Минг. Естествено има много, много да си подобрявам играта с героя. Токио Тос. О, това е Вала обаче. Ох, тя как се хвърли, мила. Само не се хвърли. О, продължаваме. Виждаш, сега и ултимата ми се резка, само че не го пуснах както трябва, исках да ги бутна назад. Като го хванахме, блинквам. Диванче отва се, сложи ни Джеймс Дикенс, махни се от мен, пичага, защото тия бомби се ще гръмнат. Тук си на много малко според мен. Аз по-скоро просто е така отдалечко ще полквам. Не има някаква по-интересна траектория като са 5. Чакай само да си взема някакво кладенче. Ние всъщност не сме загубили, загубили сме един форт долу. Не има някаква интересна траекторийка. Има всякакви варианти, много е яко. Готино съм направен. На скил бейс на герой, якичко е измислен. Тук ще пуснем Шрайна вече. Arcane Punisher с него най-вероятно ще свършим. Вземем естествено. Защото противниците вече имат 20 лева и могат да контеснат. Най-вероятно именно това са тръгнали да правят. Сплендора тук ги занимава. Опа, Келта се замина. Келта се замина. Всъщност не можа. Да, какво, как оживя? Нещо се удари ли? Най-вероятно е минал, най-вероятно е блинкнал зад някоя стена или е това получил диван шивет. Нещо. На то са. Но, а тук бликвам директно и го правя. Е, тук ще видим ресетите. Пак го на грешната страна го дръпнах. Само че дяволто няма да сбих да избяга. И с трима умрели, да, и този Arcane Punisher, това ще е GG. Надявам се да сте се зарибили по Лимин, защото аз мисля да си я цъкам доста. Готина. Е интересно да видя и то... Също аз лично препоръчвам да пробвате и Greymane. Да напишем GG. Оп. Да, за Greymane точно това ще кажа, че аз лично ще ми интересно да видя и него, защото аз примерно ти като игра днеска преди началото на предаването... Аз не играх с Greymane, обаче не. Другите неща мисля, също бяха интересни. Мисля, ти като игра с Рейгара, срещу тебе имаше Лимин и реално не я видях, защото и нея не я бях виждал. Обаче Greymane-а не съм го виждал изобщо. Еми Greymane-а мога да го направим за някое друго предаване, защото е доста интересен и мен лично много ме кефи стила му на игра, защото реално той е по-герой, който при, когато остави някой на малко, мога да сам да влезе и да довърши с Worgen формата си. Но той като стана прекалено късно, няма да задълбавам повече с тия неща, а аз и Котсто ще ви кажем чао. Благодаря, че останахте с нас до този късен час, който вече е 11 и малко. Ще се видим отново. Да, ще се видим отново следващата седмица. Чао, чао от нас. Всичко добро. Try